Здравейте! Коледа наближава, едно прекрасно време от годината и сега искам да ви разкажа как в Барселона се почита този празник и какво да очакваш, ако се намираш през декември и през коледните празници тук. Аз съм Лена Гачурова, създател на сайта zabarcelona.com. Горещо те приветствам да го посетиш след това видео, както и да се абонираш за YouTube канала ни, за да получаваш новите видеа. И така направо към темата, какво предстои през декември, вече запалиха коледните светлини, които са страхотни. Може да видиш тук как изглеждат те тази година и може да им се насладиш всеки ден след 5:30, чак до полунощ през централните улици на Барселона, но и в много от кварталите на града. Дори за първа година Барселона Бус Туристик пуска специален маршрут по осветените улици вечер, който върви петък, събота и неделя. От 8 часа само тогава тръгва, трае 1 час и половина обиколката и струва само 15 евро. И смятам да се възползвам от него съвсем скоро. Така че очаква и видео, и снимки от тази разходка, но най-вече ти пожелавам да го видиш със собствените си очи. И така, за Коледа в Барселона се отварят два големи коледни пазара. Единият е този на Саграда Фамилия, на градинката отпред. На него ще откриеш много коледни фигурки, елхички, играчки, захарен памук, чурос, това са тези понички, така известни тук и калорични, но все пак празник е. Може да разпуснеш малко. И така, на този пазар може да се насладиш до 24 декември. По същото време в града има друг голям пазар на катедралата отпред, на площада на катедралата в Барселона. Той също е страхотен и горещо ти препоръчвам да го посетиш, ако си в центъра на града. След това отваря щандове пазарът на Гран Вия, който е пък посветен на празника Трите Влъхви, който е на 6 януари. За него ще разкажа малко по-късно в това видео. Сега поред на номерата за Коледа има няколко интересни, бих казала, странни обичаи в Барселона и в Каталуния, които се правят. Първо един, който за цяла Испания може би важи, това е така наречения Белен или сцената на Рождеството. Във всяко семейство държат да има някъде така в един кът тази сцена, пресъздадена чрез макетни фигурки. Купуват се много тези фигурките на Исус, на Дева Мария, на Йосиф, животинките, които са били отстрани по време на Рождество Христово, самата къщичка, пещерата, хращчета и много интересно така и първоначално непонятно за нас чужденците е една фигура на така наречения акащ човек Каганер. Та-дам! Да, правилно видя, това е един човек със свалени гащи, който го хващат в току-що изходил се момент, не знам как да го обясня, така че да и не е много цензурирано, но не бързай така да се подиграваш все пак, като това е символ на плодородие и как се зародила тази фигурка, тя е всъщност доста типична за Каталуния специално. На времето са, както са подреждали фигурките в този Белен, са решили пък в храстите до овцете да сложат един падар, който акъл, който всъщност олицетворява от човешкото и така е за веселба, за здраве, за берекет, деца вика, се появил Каганер. Дори преди няколко години в Барселона в един мол имаше огромен такава фигура, огромна. Но такава е традицията, все пак е забавна и може вече да се открият най-различни фигурки с акъщи от известни личности. Какви ли не, може да видите тук, съм намерила някой. И така, това е една от странните традиции, но не приключваме с тях, защото искам да ви разкажа за следващата, а тя е за едно пънче. Защото ето тази фигурка на Дядо Мраз в Каталуния изобщо не се почита. Дядо Мраз в Каталуния изобщо не се почита. Тук
сега ще ви кажа какво правят с подаръците, кой ги носи. Това е пънчето кагатио или елтио за по-съкратено. То е пак свързано с сакане. И това е едно пънче, което се слага в началото на декември в някой ъгъл в къщата пак, покрито с одеяло. Децата всяка вечер трябва да му слагат храна в една чиника, да се грижа за него, да го завиват, да бъде добре. И на сутринта той си изяжда храната, нали? И те го обгрижват до 24 декември, когато го яхват или отстрани, така му пеят една много типична песничка, която звучи тогава навсякъде. Много е каталунска и докато пеят, забележете, с пръчки удрят пънчето да им изяка подаръчета. Такава е традицията, вместо Бял Коледа да дойде като бял човек, ще ми кажа, има цяло пънче, кагатьо, на което му се радват, пеят му песнички и то им изяква подаръчета древни и който не е слушал, изяква въглени, така всъщност те са едни черни бомбонки, които символизират и това, че детето не е било чак толкова послушно и за другата година да се постарае малко повече. Следва самата Коледа на 25-ти. Тук няма така бъдни вечер да е пост на трапезата, пък на Коледа да има месо. Не, тук се събират семейно, разбира се, и на 24-ти най-вече, на 25-ти. Сутринта някои пък следват традицията за Дядо Коледа. Все пак Барселона е доста международен град и е приятел пък Дядо Коледа на 25-ти сутринта на нас подаръци. Въобще хората, които имат деца, както и аз, по Коледа се скъсваме да даваме подаръци и се чудим на 24-ти или на 25-ти или на 6 януари или на 5 вечерта. Такова да ни е яко от към подаръци. Но това е една друга тема. И за Коледа, значи, събират се, няма нещо специфично в менюто. Има така един сладкиш, който се казва Кока де Надал. Кока, това е името за сладкиш. Той е доста захаросан с карамелизирани плодове. Минаваме вече на следващата традиция. На 26 декември е Сан Естебан, Светия Естебан. Тогава пък седат канелонес. Това е като лазаня, така завито, пълно с кайма и с бял сос. Това е много типично, нали? Също така супата гайета, с едни огромни макарони в супата. Ето отново снимки са. Да видите, но опитвала съм, честно казвам, не ми е по вкуса. Канелонците са много хубави, препоръчвам ги, те ги има и през другата част на годината, но специално на Сан Естебан се ядат канелонес. След това идва нова година. В Барселона за първи път като дойдох през 2009 година отидохме на площада да посрещнем нова година на площадката Уния. И там какво се оказа, че няма нищо. Няма, нали, освен многото туристи, които чакаха и те бяха в еуфория в 12, но нямаше заря, нямаше концерт, нямаше нищо. И се оказа, че всъщност в Барселона в 12 часа на нова година има заря само на площад Испания, която е доста голяма. И да, били сме една година там, наистина е много красиво, но много притъпкано. След това метрото колапсира, така че препоръчвам в някои заведения, всичките имат меню за нова година, за Коледа и много интересна традиция тук, че в 12 часа, 12 секунди преди да ударя 12 часа, отброявайки всяка секунда, трябва човек да изяде сдъвче без да се задави по едно гроздово зърно за здраве и с който успее да всичките зърна да ги изяде до 12 часа. Ще има много късмет през годината, което също го намирам за малко странно, защото много хора се давят. Имало и случаи, съм чела на смъртни случаи точно заради това. А традицията откъде идва? Съм чувала, че на времето богаташите така са посрещали нова година с грозди, с шампанско и отдолу под балконите бедните са ги гледали и са искали да приличат на тях и са се тъпкали с грозди.
дали е така, никой не знае, но това е една традиция, която се спазва много в цяла Испания, не само в Барселона. Та в Барселона за нова година има заря и нещо по-шумно единствено на площад Испания. В кварталите никъде няма да чуеш пиратки, гърмежи, химна на Испания, на Каталуния. Не, няма такова нещо, така че е малко разочароващо, както и в заведението е малко по-прибрано, 12 часа не е избухване като в България, но е красива зарята на площад Испания, да не се кривя. В испанското село пък също правят така тържествена вечер за нова година, но там вече с коверти задължително. Така че това е една платена опция, друга, която може да видите за нова година. И така идваме до следващия празник, който е вечерта на 5 януари. Тогава всъщност е може би по-големия празник от Коледа, защото се почитат тримата влъхви, Лос Рейес им казват тук, царете, които идват от Ориента и носят дарове знак на почет към Рождеството Христово и пристигат на 5 януари вечерта на пристанището в Барселона с кораб, където биват посрещнати от кмета или кметицата на Барселона, сега е кметица, и тя им връчва ключа за града, така че да могат да минат през нощта през всички къщи и да остават своите подаръци на децата. И реално това, което съм забелязала през годините, е, че децата ги чакат най-много тези трима влъкви, знаят им имена. Всъщност на 6-ти подаряват подаръците в къщи, са ги оставили тайно вечерта на 5-ти, а на 5-ти вечерта минават на едно шествие из целия град, така по централните улици, площад Каталуния и завършват на площад Испания, така че да може всички да им се насладят и наистина доста пишно. Ето е малко видео от минали години. Препоръчвам го, ако имате деца, и не само така интересно, а то е като карнавално шествие, защото са облечени, минават различни групи, музиканти, танцори, фигури, невероятни, така че това е едно страхотно шоу. И нещо любопитно, ако вашето дете или на някой друг, разбира се, все още е с биберон, има една групичка по време на шествието, която е в самото шествие, минава с ни мрежи и ни огромни биберони и казва: ние сме тези, които събираме бибероните, така че да се откажеш от тях, защото вече си голями. И децата им вярват и така ги гледат и съм виждала как си оставят биберона за последно и щом царете казват, няма повече биберона. Майките знаят понякога колко е трудно да откажеш едно дете от навика. Този също така събират писма до царете, нещо, което са написали децата, че искат за годината. И още е много празничен този ден, много по-празничен от Коледа в Барселона. Така че това е, което мога да ви разкажа за Коледа и Нова година в Барселона. Не, надявам се да ви е било интересно. Ако сте в Барселона и ви трябва някаква информация, свържете се с мен на имейл, на Viber, няма значение. И не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми, за да видите следващите видеа от прекрасна Барселона. Чао, до нови срещи!